Със смесени чувства заставам пред вас днес, за да ви съобщя за моето пенсиониране. Твоето какво? Не, дядо Коледа, не го прави! Ти ни трябваш. Не, дядо Коледа, моля те, много е тъжно. Не тъгувай. Това е щастлива новина. Тази Коледа ще бъде най-хубавата от всички досега. Защото най-чудесният човек на света ще заеме моето място. Той е весел, той е щедър, той е тъкмо за тази работа. Майки, бащи, момчета и момичета, с гордост ви представям моя заместник, вашият и мой приятел, Робо Коледа. О, не! Не е той! Не сме съгласни! Всичко друго, но не е това. Не сме съгласни! Да, Робо Коледа, 3 пъти ура, 4 ура, да! Робо Коледа хареса най-много моето ура!